Уважаеми приятели, колеги, скъпи деца, ученици, на всички вас искам да честитя Международния ден на водата. От цялата си душа бих искала да споделя някои неща с вас. Биха прозвучали сигурно като есе, ако започна да пиша, но ще ги споделя устно, разбира се, с вас. Знаете ли, сигурно и вие сте се замислили за това, че унесени в забързания си делник, в този наш динамичен житейски кръговрат, приемаме хиляди неща за даденост в нашия живот, без да се замислим за тяхната стойност. Приемаме за даденост, че притежаваме любовта на нашите родители, на приятелите ни. Приемаме даже за даденост родината, земята, небето, слънцето, водата. И със сигурност не си даваме сметка какво бихме правили, как бихме живяли, ако няма любов, ако я нямаше България, ако я няма земята, по която ходим, по която стъпваме, дала покой на костите на нашите мъртви близки. Ако не виждаме облаците, сеневата, ако не виждаме слънцето да се усмихва с месеци, ако не можем да отпием глътка от бързоструйните извори, когато сме най-уморени, глътка живителна вода, едва ли може някой от нас да си представи живот без въздуха, без водата, без небето, без светлината, без топлината. И това са, може би, онези стойности в нашия живот, върху които си струва да мислим, за които си струва да мислим. И понеже е деня на водата, искам и се да споделя с вас онова, което нося скътано в душата си, или онова, което искам да изрека пред вас за водата. Водата е животворяща. Сигурно сте се замислили върху това, тъй както животворящо е Божието Слово. Водата, според мен, е силна като вярата ни, без която животът ни е немислим. Водата е пречистваща, така както молитвата пречиства, когато застанем пред алтара на Бога. Но водата е непокорна като нашите човешки сърца. Могъща е водата като кръвта във вените ни. И знаете ли, прозрачно чиста е като душата на новородено. Дали сте замислили, че още от Библията знаем, че водата се свързва с сътворението, наказанието и пречистването? В един от разказите на Библията се казва, че Бог направи простор, раздели водата, земята, водата над простора, водата под простора. В Битие е казано това. Знаем, разбира се, че Исус е кръстен във водите на река Йордан, е пречистен с вода, както и ние при всяко кръщение. Знаем, разбира се, че водата е и спасение, и наказание. Потопът е наказание, но спасението е пак по вода, с Ноевия ковчег, който, ако го разглеждаме от страната на символиката, ще предизвести кораба на Свети Петър, символа на църквата, плаваща по океана на света. И сигурно учениците се сещат, че водата е един от най-често срещаните символи в литературата. Да си спомним, може би, за куков вир от Йовковия разказ Божура, в който Божура търси спасение. Това е, разбира се, и нейното наказание. Или пък да си спомним буйните води, за които говори в стихии Багряна. А защо не и гадаенето по вода от романа в стихове на Евгений Онегин, на Пушкин. Или може би да ви припомня Елин Пелиновия разказ
ветрената мелница и какво би бил живота ни, ако я нямаше водата. На целото и навред по околията се бе застояла страшна суша, която изпогори всичко, изпосъши кладенци и извори, измори добитъка. Животворящата и бъблива селска речица, която извира изпод каменните чуки над сами селото, от ден на ден почна чувствително да намалява и да съхне, като че някоя триглава хала смучеше хладните и бистри струи, които почнаха немощно да се цедят от извора и жадно да се поглъщат от запалената земя. Но да не забравяме, че нашия народ в фолклора си има песни и молитви за дъжд. Пеперуда летела, летела от орачи на копачи, дай ей Боже дъжд. Водата. Използваме я, когато се раждаме и когато умираме. Даряваме вода на зажаднелите и съхналите от страшна жега растения, за да пият животворна хлад, защото водата е благодат, защото водата е Божи дар, водата е живот, нека да я пазим. Водата е любов, нека да я пазим. Водата е надежда, да я съхраним за бъдещето. Днес ми се струва, че всички ние, всеки един от нас, трябва да каже, нека да бъда вода. Душите ни да са чисти като вода. Сърцата ни да преливат от любов към хората, тъй както водите преливат след топенето на снеговете. Нека кръвта ни да кипи като вода. Надеждите и вярата ни да бъдат силни като водата. И да обичаме земята си българска, тъй както земята българска обича водата. Нека бъдем вода за жадните за топлина и обич. Бъдете вода, млади хора, бъдете вода, колеги и приятели.